Yeah. Окей. Аксел Бел 205. Yeah. И когато хвана микрофона, няма кой да ме спре. Рими тежка категория с бойни чукове вратле. Влизам в ритъма да ви уважа. Чуйте какво ще ви кажа. Няма никога да се откажа, ще ви размажа. И когато хвана микрофона, няма кой да ме спре. Рими тежка категория с бойни чукове вратле. Влизам в ритъма да ви уважа. Чуйте какво ще ви кажа. Няма никога да се откажа, ще ви размажа. Слънце грее всеки ден за мен и теб. На външен вид добре съм, но отвътре съм флет. Горещ съм като пламък, който пали микрофона. Така е в България, черно-бял е фона. Има хиляди пътеки, по които да вървиш. Но тръгнеш ли по грешната, брат, ще изгориш. Един е пътя, който трябва да намериш. Но знае, че по него много планини ще изкатериш. Вдигам си главата и продължавам да живея. Реалността е жестока, но трябва да я преодолея. На колене не падам, враговете ще прегазя винаги. Имам едно, на ум гърба си пазя. За една цел се боря, мисля и купнея. Един микрофон пред мен, за да пея. Една мечта имам и един живот живея. Това е моя свят и аз знам, че ще успея. Yeah. Когато хвана микрофона, няма кой да ме спре. Рими тежка категория с бойни чукове вратле. Влизам в ритъма да ви уважа. Чуйте какво ще ви кажа. Няма никога да се откажа, ще ви размажа. И когато хвана микрофона, няма кой да ме спре. Рими тежка категория с бойни чукове вратле. Влизам в ритъма да ви уважа. Чуйте какво ще ви кажа. Няма никога да се откажа, ще ви размажа. Тия от тефия кажи колко трябва плата, за да разкаже за радостта и за тъгата, за мечтите и съдбите на българския ни народ. Живота е рулетка, всеки гони своя джакпот. Моята цел е да стигна до върха, да бъда себе си, не искам да се променя. Не искам да я има тая завист и омраза. Скачам в бита, за да чуя моята фраза. И всичко се промени неусетно изведнъж. Негативните мисли за себе си задръж, дали си мъж, жена или просто дете. Вярвай в себе си и кажи, никой не може да ме спре. Времето тече, не, няма смисъл да го губиш. Храни живота си в ръце, не дей да се чудиш. Не дей да пропиляваш дните си, просто така. В живота има радост, брат, но има и тъга. И когато хвана микрофона, няма кой да ме спре. Рими тежка категория с бойни чукове вратле. Влизам в ритъма да ви уважа. Чуйте какво ще ви кажа. Няма никога да се откажа, ще ви размажа. И когато хвана микрофона, няма кой да ме спре. Рими тежка категория с бойни чукове вратле. Влизам в ритъма да ви уважа. Чуйте какво ще ви кажа. Няма никога да се откажа, ще ви размажа. Искам лъвска корона, нито златна шинела. Не искам повече от свободата на орела. За това дори да стигна до края на предела, ще търся нова боя, да прибавя в акварела. В дуела с съдбата се боря да не се намразя, понеже искам душата си чиста да запазя. Но как да я запазя сред всичките беди, които са тежки, колкото стоманени гради? Знам, правил съм супер много грешки, но се измъквам колкото и да са тежки. С вярата в себе си мачкам всички врагове и желанието ми за живот никога няма да умре. А ти, човече, остави ме пътя да си поема. Дори и да сгреша урока, сам нека се взема. Дай ми сила, когато падна, да се съвзема. Рани се лекуват, но не и душа наранена. Come on, yeah, yeah. Okay, let's go. You know, this is real life action, baby. Yeah, fuck haters. This is real life. Yeah. Come on. Uriahu Production. Phone Records.